се разваля, започна да духа вятър и изключително много се заоблачи. Аз имам концерт от 6:30 и съответно трябва до тогава да се приберем вкъщи. Отивам на планина. Маршрутът за днес е да се изкачим на Черни връх, но преди това ще минем през Златните мостове и хижа Кумата и накрая ще стигнем до Черни връх и ще слезем към Алеко. Приятели, да ви разкажа малко повече за плана ни днес, тъй като сме в малко по-напрегнато положение, понеже аз имам концерт от 6:30 и съответно трябва до тогава да се приберем вкъщи, а самия поход е около 8 часа. Но се надяваме всичко да е наред, все пак сме станали в 5:30. И също така имаме още едно препятствие, тъй като, както виждате, времето взе да се разваля, започна да духа вятър, изключително много се заоблачи. А ние като тръгвахме си беше съвсем нормално, беше слънчево, така че се надяваме да не ни хване някой дъжд. В момента се намираме на Заслонушите, който е 1/3 от пътя ни до Златните мостове, което е първата ни дестинация и ни остават още 2 часа до там. Решихме малко да сменим маршрута си, тъй като искахме да спестим време и не искахме да ни хване дъжда. И сега след малко ще ви обясня точно какъв е целият ни маршрут. Маршрут, по който минахме. За да бъдем честни, ние малко го променихме, защото искахме да спестим малко време и усилия, пък и се притеснявахме от дъжда. Така че, тръгнахме ето тук от хижа Алеко и мислехме да вървим по този жълт път и вървяхме, минахме ето тук ушите, минахме от тук и ето тук някъде се разклонихме, или не, по-точно ето тук някъде се разклонихме и тръгнахме ето насам към хижа планинарска песен, за да сме по-точни. И сега сме ето тук на хижа Кумата, където има изключително сладки котенца и нашата цел е от тук да минем и да достигнем Черни връх. И после пак да се приберем в Алеко. Най-после успяхме да слезем от това невероятно приключение. Минахме през тъмни облаци, мислехме си, че ще завали всеки момент. Също така, накрая беше изключително, започна да духа доста вятър и като цяло беше много изморително, защото всяка крачка се усещаше по-дълго и по-дълго. Тъй като на отиване ние взехме малко по-дълъг маршрут и около 5 часа ни отне да стигнем до върха.
Но на самия връх обядвахме и беше изключително топло в заведението. И след това слязохме, но този път не минахме през някакви по-заобиколни пътища, а направо си пристигнахме при хижа Леко. И това беше от мен за днес, приятели, и се надявам да имате прекрасен ден.